Той седи. Вау! Здравей! Добре дошли в първото видео за риболов с примамки Predator. Днес ще ловуваме костур с Шимон, който е зад камерата. Ще видим как ще се развият нещата, защото сами си го направихме още по-трудно или по-лесно, като бяхме на лодки тип коремче. Саймън, води ме. Потегляме. Ето така изглежда моят багажник, в който държа всичките си примамки. Държа и тези, на които днес вярвам най-много, а именно триизмерните ембриони и кракен шейди. 3D ембрионите са скрити зад мен на седалката. Освен това там ще намерите и по-малки размери, но за сега залагам именно на тези, защото искам да ловя хубави големи костури. Kraken Shad 3 от серията Predator на Libra Lures в цвят електро. Ще видим дали ще успея да хвана костура още с първото хвърляне. Примамката отива първо по склона. Ще го оставим да потъне на дъното. Тя пристигна. Ловим с 5 грама, така че доста дълбоко. За сега ще ги сложим внимателно в кепа, за да не ни отведат твърде далеч от основното стадо, където ще могат да си починат напълно с Red Bull. Добре. И още един. Той седи. Но готин. О, боже, какъв костур. О, един 3-инчов кракен, който е доста голям. И костура е доста добър. И това, което казах, кракен 3 инча, 3 грама глава. Продължаваме да ловим риба. Плаваме до следващото място. Саймън вече е по-далеч. За съжаление трябва да го настигна. В този момент рибата спря да реагира напълно. Доста е плитко. Видях го при агресивно падане, т.е. доста бързо, с доста тежък товар и доста силно повдигане. Ще опитаме кракен в цвят Motor Oil. Триъгълна глава. Това придава на работата малко по-бляскаво усещане. Ще го оставим да потъне бавно на самото дъно, то падна и върху агресора. Вижте, точно това им е нужно тук, в този конкретен и изключително важен момент, за да постигнат целите си. О! И отново каква наистина госпожа Гарфилд. Моля те. Приемът спря, така че сега преминавам към ембрион. Оставям товара същия. Ще видим какво можем да хванем. О, и вижте, един 3-инчов ембрион на оконек, който е бил изяден цял, без да остане нищо от него. Това е доста необичайна находка. Водата е доста мътна. Мисля, че перлата би трябвало да се справи добре тук.
И закачи се. Можете да видите ембрион, отрязан до самата глава, 2,5 инча. Такъв приличен костур, около 26-7 см. Съвсем добре. Доста много риби. Шимон още вади костур, но сега ще си направим почивка, защото вече плуваме тук от 12 часа, а сега е 6 на 10, така че трябва малко да си починем. След малко се връщаме във водата, да видим какво ще се случи тук при вечер. Трябва да подготвим и друга екипировка, защото планираме да отидем в малко по-дълбока вода, която вече видяхме предния ден. Ще видим какво ще стане. Беше добър момент за почивка. Сега е време отново да ловим костур. Стига да искат да сътрудничат. О, имаше вземане. Той седи. Вау! Колко яко! И е в кепа. Нека го повдигнем малко. О! Той падна. Той седи. Вау! Ела тук. Точно под краката ти виж как дъвката отново е изядена. Друга риба, която е дълга около 30 см. И какво водят там, Саймън? Знаеш ли какво? Мисля, че е добре, въпреки че сега вече постепенно отихва. Мисля, че вече напълно изчерпахме абсолютно целия лимит на това конкретно място, до което сме достигнали в момента. Кракените мисля, че една опаковка свърши, но рибите, които хванахме, са доста многобройни и наистина впечатляващи. Продължаваме. Кракен шат, 3 инча. Ще видим какво ще успеем да хванем. Шимек пред камерата. И какво от това? Хвърляме тази стръв, чакаме докато потъне на дъното. Тук е сравнително плитко, така че падането е бързо. Ако усетим, че куката се забива от време на време, я навиваме. И той седи. Вижте този красив костур. 3 см дъвка, цялата изядена. Вече е откачена, връщам я във водата. Изобщо това ми е втория път на Белиболт. Първия път видяхте в TikTok, успях да хвана хубав костур. Днес резултатът ще бъде малко по-добър. Два часа по-късно. И така, слушайте, вече се връщаме към базата. Днес изключително добре ни се представиха тези примамки от серията Predator. Особено 3 см Емброн шат и Кракен шат. Не знам какво да кажа. Хвърлихме маса костури, това бяха десетки наистина хубави риби, които атакуваха само и единствено по-големи примамки. Защо? Вероятно тези костури искаха примамка, която се откроява сред голямото ято дребни рибки. Ние се забавлявахме невероятно. И слушайте, ако ви е харесало, оставете палец нагоре и се абонирайте за този канал. Ще се постарая да правя повече такива материали, в които показвам как ловя с примамки на марката Libra Lures. Но освен това, следете нашия TikTok, Instagram, Facebook, за да сте в течение с всички новини, които подготвяме за вас. Довиждане в следващия материал. Чао, чао!